Айде, следите. Оправяте ли Сани? В инфекциозното на окръжна болница. Толкова е зле. Тя не може да говори, да ходи на система, я вкараха и така. Не, взеха кръв нощи, няма до момента никакво... От вируса сам. Не са казали какво. Не са казали, защото те първо ще изследват. Те те първо изследват и нищо. Разтвор със соли се и вливат. Айде, и деган. Айде, хоп. Тя ни е знае, че ни е разстройство ли беше? Да. Да, бе, знам, че ти си знам. И пък това е тази. Тя сега на колко месеца е Лиза? Ама корекцията не е застроен подпис. Да. Последния път колко ли си да нали знаеш, че не? Само отчета е. Отчета ще ми стане, за да ти риска няма да стане. Айде на 6. Отчета на първия си електронен. Корекцията не са с... За ротавирус искам да питам. Да, ама там тези инфекциите. За ротавирус, а ни каза да питаме. Да, купете си ротарикс, ще ги сложим. Нищо. Те са вкарат. Има този път вакцина Церварикс. Два приема през устата е сега и след 2 месеца, т.е. до 6 месеца трябва да се направи. Тя сега е на 3. На 3 да го направим, съвместиме с другите ваксини и 3-4 на 5 месеца да дадем още един път и това е. Летищата са затворени. Ураган! Ще падне самолета! Кажи колко ти дълги пари да има във вълата. А какво е това? Айде, чао! Ураган! 6 кг 610 и 600 без 30 570. 6,570. Трябва ли се предварително записване за тази вакцина или просто? Не. Вие като идвате за другите, ще правим тази. 40 на 40. А тя предостата, аз нещо. А някакви страниш, някакви има ли? Да. Кой ще дойде сега? Кой ще дойде? Изчислено е, че ваксините са най-поносими, когато се започнат от 2-месечна възраст, за да могат децата да си изградят имунитет. На 2, на 3 и на 4 да се приключи. Изчислили са, ако не го измислим ние. И затова е направено така и за Ротарикса, че Ротарикса, не знам това дала ли съм ви, ето го Ротарикса, да си го четете. Ротарикса е 2 дози. На 3 и на 5 месец, или на 4 и на 6 месец, но до 6 месеца трябва да се направи, защото е през 2 месеца. И е съвместим с другите, които са в двете крачета. Я, каква се е опърнала, погледи, тя вече кревата не си. Погледи, каква голяма госпожица. Не, но това е нормално пак. Ма кревата не ти стига, ма майко. Добре, няма за какво ти хвърли, ще те разребаваме. Сега е лишната на дуба. Да, на. Можеш да сложиш тази водите, да останат кръчетата. И това е коричка. Няма физиологичен разход, за да ви да не се забравите. Ето направо си. Няма физиологичен разход, ще ти покажа как се прави. Пръскате физиологичен разход. От ампулата, която имате, имате ли вкъщи? Имате. Да. Ампула за бебета, нали имате? Да. Пръскате в носа, за да се размекне суполчето. Служи я долу, да ти покажа. Служи я, нека си реве. Вие па не оставате 5 минути да пореве. Не. Така. И правите фитилче. Видя ли как го направих? Да. С също физиологичен разтвор се прави фитилче. Сега съм го направила с гореща вода от чешмата и няма да и бръкна в носа. Но вие първо пръскате физиологичния разтвор от ампулата. Секрета се омекотява и се увеличава. И тогава пащаш главата, мускаш носа с това, извъртеливо движение изваждаш супола. Изваждаш супола, по друг начин няма как да го извадиш. Тя има специални клечки такива. Това не давам за бебета да се ползва. Тези специални клечки са чешкете вашите носове. Или уши. Ания купила и с тях ги чисти. Не може, аз съм и казала, но тя не ме слуша. На много места не ме слуша. Няма ни никой. Не става с тези тампони за бебешкия нос. Никога не може да извадите тази коричка, ако не направите такова фитилче и не му пръснете физиологичен разтвор. Или тази пръскалка тетрисала, или от ампулата физиологичен разтвор, който е позволено за бебета. Ето го, тетрисала. За да се размесне секрета и тогава да го извадите.
7, 53, 6, 570, 42, 40. И на 3 месеца трябва да яде не повече от 6 пъти по 130. Повече не. Пак я слушайте да легни. Едната от тия пневмококовата, дето считаш ти, дето се казва Симфлорикс, пази от менингит и от отити. Тя е такава. Не има нищо общо с ротарикса. Ротарикса е за ротавирусите, които правят дизентерия, такива редки изхождания при бебета и при малки деца, че и при възрастни. От миналата седмица, откакто времето е такова ненормално топло за октомври, върви този ентеровирус, който е натръшкал сумати семейства и млади хора с разстройство и с повръщане. От раз, докато го заболи стомах и тръгне да връща, се продрискват да се обезводняват. Това е ротавирус, който е актуален за август, а върви сега през октомври, защото не е нормално сутрин да е 5 градуса, но обед да е 25. Е, затова върват тези ротавирус. А тази ваксина е само за бебета ротарикса до 5 годишна възраст. И ги пази в този бебешки сезон, когато то сега е контактно на майка си. Ако майката е с ротавирус, то вече е заразено. Дано тя да не е с ротавирус. И по-добрият вариант е да изчакаме, да видим на Ани, ще направят изследване, да се види какво ще се окаже. Най-вероятно някакъв друг коксакия вирус, който и причинил това. Защото ако е ротавирус, все пак тя е направила контакт с детето. Ако не е ротавирус, спокойно на другото идване, вашето дете ще си му плювна малко по чистия. Ще си му направим ротавирусната имунизация. Не може да е ротавирус. На възрастните не е рота. На бебетата е рота. Риванол, вода, поравни части, компресче. Ако е малко брънкава, си давате панадолче за бебета. Панадол е разрешено за месец на възраст. Слагаме ли риванол с вода по равни части? Да, обаче какво да го прикрепя с... С бинт? Как, с какво? Ще му свалиш кожата на детето. Добре. Слага се на марличка. Отгоре се слага найлонче и след това се слага бинче, което е този бинт, който не се разръбва. Плетен бинт. И му слагаш бинт отгоре. Но след марлята найлон, за да стане компрес. Ако сложиш без найлон, риванола ще отиде на бинта и не правиш никакъв компрес. Ясно? Да. Риванол с вода по равни части на марличка, да. Найлон ще да покрие марличката, да. И тогава бинта на кръче. Добре. И само днеска се ви компрес. Само днеска. И се дава калций в глуконат. 2/3 от ампулата днеска, утре и други ден. Къде ви е това? Къде ви е това, дето идвате на консултация? Аз им го дадох на бабата. А, ти им го дадох, да. Тук подписката е. Е, тя чу. Всичко разбра. Ако той не е разбрал, баба не е разбрала. Не, тя вече ти е написала била. Да ви дам нова рецепта, ако искаш, ако ни е позитивна за калциевия глуконат. Ето ви. Не знам. И аз не знам къде ви е. Глуконат. Ампула. 3 ампули. Можете сега да си се разходите, времето е просто прекрасно. 2 пъти по 1/3 за пиене през устата. Това пази от алергична реакция. Uh-huh. През устата с лъжичка. Иво Вечев. Елиза. Три месеца. Капката за рахита си продължава. Не спираме. И затова по-добре да изчакаме да видим на Ани резултата. Какво ще излезе? Като направят вирусологичното изследване и те ще направят посявка. Ако е някакъв такъв тип коксаки и ентеровирус, тя ще си направи сама за себе си имунитет, а на детето на другото идване носете ротарикса. Благодаря. Ай, готово. Това е от нас. Това е от вас. Много здраве на като се обадите. Ще оправят за 3 дена, ще е да връди, са ти ще е пуснат. Ще е близо следващия болница. Така е. Какво да правиш? Сезонът е такъв.